Някакъв олигофрен сам, брат. Пускайте каквито. Добре, ама брат, Пускайте какво. не бе, то ще има копирайт страйк, защото нали като пускаме музики ще... Дайте си лафим, бе. Ога. Може TikTok, бе. Еми, TikTok Да музика. гледаш, да. И знаеш какво ще направиш? Ще го включиш там. Ей, Не бе, брат, просто пускам някаква музика от телефона. имаш ли ток? Секви ще... Някакви секви. Чай да пусна на въртележка. Не, човек, това може ми копите. Не. Това не трябва да го пускаш. Що? Дай ти пусна една, когато нямаме копи страйк никога. Как се казва? Я не да 40. Това е телефона. Стига, бе! Бе, не ме засмях се. Виктор, какви музики обича да слуша? Бе, не знам. Секви. Та много хубава. Да. Надуя. Те знаят. Искам да видя дали ще те хареса. Но то не съм ме пускал. Американска. Хубаво ли? Не. Хало. Хало. Това ще ми хубаво. Василе, Левски или ЦСК? ЦСК, бе! Виж, брат. Той вика, той стрим също да записвам. Брат, не дей го записвам, моля. Не, Виктор ще го направя известен. Не, щом не иска, не дей. Не дей, бе, брат, не дей. Че ще пусна Галена 100 живота. Няма да тъп. Ако знаете, че ще спре стрима, да знаете, че от музика. Ама едва ли ще я спри? Не, човек ще го спрат, гледай, не дей, моля ти се. Ще ма баннат за винаги и нямам много права. Мази. Пусни съм ма чуди. Хало. Не, дай пуснем някаква дет, няма да... В Инстаграм как ги не... Мато това е YouTube, не е Инстаграм. Дай една. Аз дам една пусна, дай. Как се казва, кажи ми. Тупак. Ясно. Тупак. Да, бе, само без чалга. Само без чалга. Да, без чалга ще е. Да, бе, без чалга. Я виж на ту... аз знам къде ще пускаш. Майк Тайсън пиши Тупак. За да не ни го хакнат. Коя? Коя? Да. Тази ли, бе? Да. Не ли оба? Готина. Не дойде да я чуят малко. Или ако искаш. Не ли оба? Готина. Пъста пиона, Брат. Какво? Само да не ми такова. Да не изпред това. Кое бе? Стрима ли бе? Да, бе. Няма. Михаиле, дай на Майк Тайсън боксера. Дай на Майк Тайсън боксера. Аз утре трябва да стана да върна тренирам. А ти знаеш, че тренирам? Не знам. Не знам. Някакви секси. Аз трябва да се нагласа аларма. Да, я се нагласи. За 7 часа. Ей, тренировките ти пречат да ева. Да, иначе да си правим цяла нощ пун. Ама аз не мога да пропусна все пак. И кога мога пропускаш? Има ли... Само събота и неделя мога. Това пак ако искаш. Може. 7. Левски или ЦСК? Левски. ЦСК. Левски. ЦСК. Левски са бокуци, брат. ЦСК. ЦСК са истинските. Ма няма проблеми, бе.